Турция никога няма да стане член на Европейския съюз, докато се управлява от президента Реджеп Таип Ердоган. Това каза в интервю за вестник Билт, вице и министр на външните работи на Федералната република Зигмар Габриел. Това не означава, че ние не ги искаме, но турското правителство при Ердоган се движи бързо в обратна посока на това, което представлява Европа. Ясно е, че Турция в сегашното си състояние не може да се присъедини към общността, каза Габриел. В друго изявление, направено преди два дни, той подчерта, че по-голямата част от демократично настроените турски граждани не иска Ердоган като президент и Европа трябва да направи необходимото, за да я подкрепи. Австрия също смята, че Турция няма място в Европейския съюз. Отношенията между Блока и Анкара се влушиха след неуспешният опит за военен преврат в Турция от миналия юли. Бруксел разкритикува реакцията на турските власти, масовите арести и другите твърди мерки срещу противниците на Ердоган. Съюзът спря подготовката за отварянето на нови преговорни глави по присъединяването на Турция към него. Особено се обтегнаха отношенията между Турция и Австрия, която настоява за прекратяване на преговорите и Германия заради ареста на правозащитници в Турция.